Ruce! Corner, Bobo. Oh, yeah.
Давай, Криска. Тръгвай, Коса, тръгвай. Давай, давай, давай.
Тръгвай, бе, Криска, тръгни, де! Тръгвай, бе, Крис! Ай, тръгни напред малко, де! Досваш ме! Взимай, първо! Тръгвай са напред! Дени! Дени! Дени!
Стойте, стойте, не бързайте! Давай!
Снимай, бе! Тръгни напред сега, не спирай! Тръгвай! Крис! Крис! Не назад! Не назад! Би! Би!
Крис! Излез на път. Криска, излез, бе! Криска, излез! Жора, виж Криската къде е! Криси! Остани! Пацо! Давай, Макри, давай! Здравей, паце! Криска, остани напред, за да му вкарате. Бегу! Криска, къде си застанал, бе, гледай?
Криси! Отиде напред, бе, момче! Айде, айде, Жоре! Бобо, виж Крис! Дай явка! Мак, мак, виж Криската къде? Аре, бе, деца! Криска, остани, остани там.